Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в най-вкусния канал на нашето пространство в YouTube – Кухнята на Звездев. Много са интересните рецепти, които през годините съм показвал, но има една, която се превърна в хит в моята семейна кухня. Става дума за бъркани яйца с домати. Една простичка, много простичка рецепта от семейната кухня. Като я открих случайно, и то не аз, а моя малък син, в рецептурника на заведенията за обществено хранене в Слънчев бряг. Този рецептурник, както моят малък син на 6 години не знае да чете, просто каза: дате, можеш ли да ми изготвиш ето това? Казах: а, бъркани яйца с домати. Това дали ще е вкусно? Не, направи ми го. Казах: ще го направя, тате. Аз останах изумен от красотията, която открихме от това простичко домашно ястие, бърза вечеря, ала минут, за ергени, за семейства, които обичат бързата, лесна и вкусна храна. Обелих домат, ще ви покажа за една порция, и тънкостта е той да се задуши в масло. Никакво олио, аз със зехтин не съм опитвал, но не е проблем, предполагам. Но това, което на мен ми допадна много, е задушения домат в масло. Знайте едно. Ликопен е веществото, което унищожава раковите образования. И това вещество го има в доматите. То става много по-активно, когато домата е задушен в мазнина. Така оставяме да се изпари течността на домата. И през това време, докато чакам, ще разбия яйцата. Защо? Трябва да ги смеся с малко прясно мляко и лъжичка брашънце. Това уплътнява продуктите, уплътнява смесата и става нещо много вкусно. И разбърквам. Съвсем леко. Не трябва да става крем. Ето така. Хем белтъка да се вижда, хем жълтъка. Време е за прясното мляко. Две лъжички. Това също е много важно. И малко сол. Две щипки, не повече. Напълно достатъчно. И сега, когато вече домата поумекна, не е нужно да прекаляваме, само да го задушим за минутка, две. Ето така, купченцата белен домат, да се запазят, за да стане и по-пъстро нашето домашно ястие. И сега, на умерен огън, на средната степен, бъркаме яйцата до желаната степен. Обичаме ги по-рохки, да не са много твърди. И това е всичко. След малко ще ги сервирам и ще си ги хапна бърза, лесна и много вкусна вечеря от един позабравен от мен стар рецептурник. Не на тавана, а в моята стая. Ето ги. Ето сега. Изсипваме яйчицата. Ето така ги оформяме и по рецептата трябва да се поръсят с сирене. Малко сиренце, ето така. Хубаво българско сирене. И вижте какво вкусно и красиво ядене стана. А сега да видим. Палче нагоре.
Това е рецептата. Не забравяйте да споменете в коментарите дали ви е допаднала. Наистина, яденето е много вкусно, много различно от поне за мен до сега познатите специалитети за яйца. Ял съм с трюфели, ял съм с зеле, какво ли не, но такива просто вкусни яйца не бях опитвал. Така че, целувки, прати целувка. Довиждане! Домата се обелва и почиства и се нарязва на малки купчета. Слага се масло в тиган и се прибавя нарязания домат. Задушава се за около минута на умерен огън. След това трябва да се разбият 3 яйца. След като ги разбия, заливам с 2 лъжици прясно мляко и след това посолявам. Отново разбърквам и добавям лъжичка брашно. След като го размеся, изсипвам всичко при задушените вече домати. На ниска температура разбърквам внимателно, докато станат яйцата рохки. И тогава сервирам. По желание поръсвам с малко овче или бяло саламурано сирене. Приятен апетит!